Здравейте хора, днеска да правим гиф на Roblox. Това ми е акаунта, моят телефонът е там, каквото тяло на Roblox. И хайде сега да започваме. Така. I начина да forest. Когато намерим игра. Ето намерих игра. Каквито дори не ми пука, така че... Ето. Върши, перфектно, перфектно. Дай само едно да бой и едно върши и е по-огъня L2. Аз слагам въглището, пич. Пантвай, така бе, пантвай. Така, махам се от тук и да сме честове. Премет и всичко. Не съм пол, но съм келовита. Махай се. Балма. Сега преди малко направих 50 и един ден точно и не атаха колтовете и умяхме. Бяхме 0 на 5. Охо! Първата къща имахме най-хубавите неща. Но дай едно копие. Го так. Хубаво. Да, бе, бат. Дай легендарно. Едно въгище, скап, готов съм. Ако има един гуд такова. Гуд сак и вече съм готов. Да ми кажа два вълка. Аз съм... сме да ги убием, бе. Те вече спех. Ето туалетните. Най-хубавото място в вълка. Да, поне можем да се... Не можеш, това бокс найде. Ото в Roblox не може. Чест. Кой ти го дава, бе? Копи. Куцак. Уникален съм. Тук нищо. Го взем това, вече има гусак. Вземам тия неща. Вземам ги. Въгище. Айде ми взимай въгището, бе. Даме към огъня да правим емалтилога. Те потлася сека. Бум! Балнащи. L4. От коя сме L4, бе? Много с 50 дан, както и един от тях ми ни бяхме само L4 огън. Охо, толкова много скарат. Айде да си му да болт. Ми взе ханата. Так. Оу, 10! Мамо, толкова много неща. Имаме доста малко храна, но куча дава храна. Отделка, какво да те спасявам? Не знам и дори да го спасим, дай. Извинявайте, малко съм болен. Оп! Не, ти вълка! Аз как тогава да ги убием? Когато ме вайнат, да правим тази телепортация. Та е точната павища.
Absolutно. Тоест, отивате. Абонирайте за канала, с камбанката, лайк всичко. И последвайте в TikTok, разказвам колко смоко К, О, Т, Е. 1, 2, 3, 4, 15. Така ме и TikTok акаунта. Викате се паите, лайко и всичко. Е, задължително. Хора, жив съм. Ето е моя. Айде! Жив съм. Не, аз съм годен, ме пич, аз не съм годен. Да, ма дай нещо, бе! Ама аз съм годен да ще играте всичко. Приемаме това бук за повече храна. Еладе, страхуваш се. Оп, ето на телефон е тунал на мен е ясно. Когато телефон как е тунал на мен е легендарно ясно. Бърка казва хората, де. Какво си не? Не, аз никаква храна сега взех за мене. Изядох я. Айде, падай. Взех я. Това е моята храна. Чуй, мама. Абе иска да ми вземе храната. Айде, да взех за себе си. Не за нея. Не покаче момиче. Момичетата не могат да си пат така с нас. Ние сме музеите и ние трябва да ги опавяме ние. Не тя ние. Не трябва да си правим каквото си искаме тях. Не момичетата. Ние. Защото ние сме момчетата и не ги спасяваме от всичко. Нашия умрял, отиваме към него. Телепортация! Неква телепортация, защото умрях. Ще на видеото, очаквате втора част.